Здравейте, колеги! Благодаря на всички, които днес се включиха в заключителното събитие по проект Refugees. Аз съм Гергана Кьосовска, ръководител на проекта, и днес в рамките на събитието ще ви представим изпълнените дейности и резултатите по този така интересен и вълнуващ за мен и за целия екип, включен в изпълнението му проект, а именно Refugees – информационна кампания за бежанци от Украйна за възможностите за персонализирана медицина в два аспекта – диагностика и терапия в България. Проектът се реализира от Сдружение Българска асоциация за персонализирана медицина или БАПЕМЕД в рамките на последните 12 месеца. Буквално до днес е последния ден от изпълнението на проекта. Стартира през септември 2022 година и в рамките на година до днес включително, така мисля, че изпълнихме и се справихме с заложените задачи и дейности. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа в размер на 16 250 евро и 98 евроцента, предоставена от Исландия, Лихтенщайн и Норвегия по фонд Активни граждани в България в рамките на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство, като тук има линк към страницата на финансиращата организация за повече информация и други проекти, които биха представлявали интерес. Основната цел на проекта, каква е тя? Тя се съдържа и в името му, но проектът цели да информира украинските граждани със статут на временна закрила в България за възможностите за лечение и достъп до така наречената персонализирана медицина, в която БАПЕМЕД така има експертиза и познания, като по този начин, чрез изпълнението на част от дейностите по проекта, смятаме, че ще сме полезни да бъде осигурено упражняването на основно човешко право, а именно достъпът до здравеопазване и то до качествено здравеопазване, което пък за бежанците от Украйна е нарушено от случващия се в момента там, на територията на страната, военен конфликт. Информационните дейности за възможностите им за достъп до медицински услуги смятам, че до известна степен ще облекчат пътя на пациентите с различни заболявания и ще улеснят грижата им на територията на страната, за да наистина да обезпечим това тяхно право и те да се почувстват дори далеч от вкъщи като у дома си. Кои са целевите групи и крайните ползватели в рамките на проекта? Основните целеви групи са две. Медиите и медицинските специалисти. Защо точно те? Всъщност проектът е важен за медиите, защото ги прави съпричастни към темата за войната, като чрез тях и комуникация през тях има шанс бежанците от Украйна да имат възможност за достъп до навременна информация за възможностите на здравната система и на здравеопазването в България. А от друга страна пък медицинския персонал и медицинските специалисти, за тях проектът е важен, защото именно те по линия на осигуряване на здравна грижа и на медицински услуги са активният носител на информация, така че да я прилагат в своята практика и при директната си комуникация с пациентите, включително и с бежанците от Украйна. Кои са крайните ползватели или така наречената целева аудитория, за кого всъщност е предназначен този проект? Разбира се, за бежанци, мигранти и търсещи убежище от Украйна поради нарушеното им право на достъп до здравеопазване, породено от военния конфликт в Украйна. В рамките на проекта и всъщност от какво беше провокиран този проект, здравната система и здравеопазването като цяло не е нещо, с което лесно човек се справи. Съгласете се, че понякога и за българските граждани, особено при някои комплексни или хронични заболявания, ориентацията в здравната система, в стъпките, в администрацията, в лечението и всичко обвързано с това е нелек пътят на пациента. Но за един гражданин поставен в още неприятна, меко казано, ситуация и в условия на напълно
непозната среда, с различен език, достъпа до здравеопазване още повече се затруднява и това провокира и екипа да създаде този проект, като използва наистина мощен инструмент, информацията и така се постарае да изгради информационна кампания, която да включва и детайли, и консултации за възможностите за достъп до здравни грижи и услуги на територията на страната за украинските бежанци. Тази информационна кампания всъщност беше изградена по две линии. Едната е създаването на така наречената гореща линия на украински язик, а втората линия е свързана с така създаване и изграждане на тематични информационни видеа, които са качени в YouTube канала на асоциацията и също така в сайта, които да носят информация за някои от основните заболявания и как пациентите да се справят, ако попаднат в дадена ситуация. В това всъщност е така, сърцевината на проекта, но освен тази дейност, която е дейност 3, предоставяне на правна помощ и консултации чрез информационна кампания за украински граждани с временен статут в България с цел разясняване на възможностите за диагностика и терапия. Има още две дейности. Аз някакси започнах отзад напред, но пак казвам, това е основната дейност и в нея е сърцевината и същността на проекта. В рамките на проекта обаче са включени две други дейности. Дейност 1, свързана с управление и отчитане на проекта, и дейност 2, свързана с осигуряването на публичност на проекта и изграждане на така наречения комуникационен план. Всъщност тази дейност обезпечава наистина публичността на информацията и това, което сме направили при изпълнението на проекта. Накратко за отделните дейности. Както казах, дейност 1 е свързана с управление и отчитане на проекта, като основната цел е наистина да обезпечи ефективното изпълнение на дейностите, да ги координира, синхронизира. Участниците в тази дейност са ръководител и координатор, експерт по финансово-счетоводно обслужване, като, както казах, екипът за управление ще осигури цялостното изпълнение на договора по проекта. Продуктите от дейността са описани тук. Те са свързани с така, официализирането и по-скоро административната дейност и действително са изпълнени. Има подписани договори с членовете на екипа и експертите по проекта, изготвен е междинен финансов и технически отчет и предстои в рамките на следващите няколко дни да бъде изготвен и финален такъв отчет. Подписани са договори за услуги с външни експерти за изработване на видеата по проекта, поддържа се проектната документация и разбира се, този екип следи също за спазване на изискванията за защита на личните данни. Следващата дейност е свързана с осигуряване на публичността по проекта и на информираност на участниците и целевите групи. Активностите по нея са със следния обхват, свързани с организиране на пресконференция при стартиране на проекта. Вярвам, че голяма част от вас, които и днес сте тук, преди малко по-малко от година сте участвали в така иницииращата конференция, в която представихме какви цели сме си заложили. Това е изпълнено. Осигуряване на мерките за визуализация и публичност, афиширане и популяризиране на приноса на финансиращата организация, създаване на различни публикации, свързани с изпълнението на проекта, като тези публикации са или в социалните мрежи, или на сайта на BAPA.net, или на различни медийни партньори, с които работим и благодарение на които можем допълнително така да засилим ефекта и да запознаем широката публика с това какво правим. Организиране на заключително събитие вече е почти факт, тече в момента и разбира се при нужда участие на представител на организацията по организиране от оператора събитие. Продуктите от дейността също са описани по-долу и са реализирани своевременно в рамките на проекта и според заложените изисквания и цели.
И преминавам, пак казвам, към съществената дейност по проекта по същество. Дейност 3 свързана с предоставяне на правна помощ и консултации чрез информационна кампания за украинските граждани със статут на временна закрила в България. Целта се състои в наименованието на самата дейност, именно наистина информиране на тези лица по възможно най-достъпен начин как да се справят с определени казуси или при определени заболявания в здравната система на България. Като, както споменах, тази информация и тези консултации ще бъдат и бяха предоставени по две линии. Едното е създаване на 6 видеа с инструкции за достъп до лечение и специалности от различни терапевтични области. Малко по-късно ще видите каква тематика беше засегната в отделните видеа. И другото е PopSite Refugees. Ние този PopSite го нарекохме гореща линия. Тя е така онлайн на сайта на организацията, на VAPEMED, като е изцяло преведена на украински език с цел по-лесна достъпност. Продуктите са съответно 6 видеа информационни и създадената гореща линия за запитвания и казуси, свързани с достъпа до медицинска грижа. Малко повече за всяко от информационните нишки, ако мога така да кажа. Първо за горещата линия, всъщност самия дизайн на горещата линия, като това каква информация да извлича от нуждаещия се, за да може максимално концентрирано и фокусирано след това да бъде проведена консултацията. Експертите се постараха хем да е минимално опростена и лесна за ползване от потребителя, хем в същото време, пак, както казах, да извлича базисна информация, за да може максимално насочено и фокусирано след това да протече консултацията. Линията беше активирана още в края на 2022 година и все още активна на сайта на асоциацията в онлайн формат. Тя изисква попълване на определени полета, както виждате. Наименованията на самите полета са на украински за улесняване на разбирането и съответно в рамките на максимум до 2 работни дни експерт по проекта, било той правен, било той здравен, има ангажимента да даде обратна връзка и да насочи нуждаещия се от информация или в правилната посока, или към други институции, които биха били полезни в конкретния казус. Това, което мога да направя като заключение, понеже на горещата линия няма нито едно запитване до момента постъпило. По-скоро бяха обаждания. Наистина е идентифицирана нуждата от помощ. Има няколко партньорски организации, които имат включително изследвания, официални данни, включително Национална пациентска организация. Има проект, който действително показва, че пациентите се лутат в здравната система в България, но до момента ние не сме получили запитване на тази гореща линия. На какво се дължи това? От една страна, вероятно на факта, че малко хора сядат предварително да се подготвят като ученици за това какво им предстои, по-скоро действат на принципа при нужда от помощ, директно се свързват с болнични заведения или с медицински специалист или с спешна помощ и тръгват по пътя и на принципа проба-грешка се ориентират в здравната система. От друга страна, вероятно, с течение на времето, бежанците от Украйна по-добре познават правата, задълженията си и съответно нямат толкова крещяща нужда от навигация.
Отделно се постарахме така да популяризираме наличието на тази гореща линия пак през различни партньорски организации, през различни организации, които са ангажирани с проблеми и теми за украинските бежанци, но до момента, пак казвам, по-скоро получаваме обаждания, отколкото така попълнен формуляр. Между другото, след като се попълнят така единичните полета в горещата линия, има съобщение, което се появява. Там също има телефони за контакти с част от нашите експерти. И така, тази възможност и тази линия ще остане за сега работеща на сайта на асоциацията с мисълта, ако наистина някой се появи и има необходимост да адресира казуси и въпроси по нея. Друго важно нещо, което уточнихме и което беше сложено като бележка под самата гореща линия, е, че БАП-МЕД всъщност и експертите, които работят в нея, и асоциацията не е диагностично и лечебно заведение и не предлага директно медицински услуги, свързани с диагностика или терапия на състояния и заболявания. По-скоро сдружението се ангажира да предоставя инструкции, навигация, съвети, консултации относно организацията на диагностично-лечебния процес и именно да насочва гражданите и пациентите от Украйна със статут на временна закрила по правилния път в търсене на медицинска помощ в България. Другия аспект на информационната кампания, свързан с тематичните видеа в YouTube, в рамките на проекта, както е заложено, бяха изготвени 6 такива видеа, налични на YouTube канала на асоциацията и също интегрирани в самия сайт и подстраница на проекта. Как стартира всичко всъщност? Екипа от експерти отново изгради тематичен план за изготвяне на видеата. Според това, така, кои са често срещаните казуси и заболявания, в каква област има най-много нужда от допълнителна информация и каква информация би била най-полезна за украинските бежанци. Тук са описани и основните теми на видеата. Видео 1, изготвено с по-скоро дори водено от правния експерт, ангажиран по проекта. Адвокат Миланова, тя така се погрижи да създаде съдържанието, свързано с здравните права на лицата от Украйна със статут на временна закрила, защото установихме, че това може би е първата и базисна информация, която едно лице трябва да има, за да знае съответно правата и задълженията си. Така, интересно заключение, това, което всеки трябва да знае от бежанците в Украйна е, че всъщност здравните им права, придобивайки, разбира се, статут на временна закрила и съответно покривайки здравните си осигуровки, са абсолютно идентични с тези на всеки български гражданин, което нали, предполага, че ще получат нужната грижа и услуги в рамките на това, което предлага здравната система и пакетите на Националната здравноосигурителна каса за различни индикации и заболявания. Сега съгласете се, че здравната ни система далеч не е идеална и перфектна и казуси и проблеми съществуват и за българските граждани, така че предполагам, че и проблемите идентични за нас са идентични с тези за украинските бежанци. Целта тук е да се така минимизират до най-голяма степен и наистина да се улесни достъпа до медицинска грижа. Видео 2 е посветено на персонализираната медицина, всъщност и приложение. В рамките на това видео така, поставихме основната информация и базата и обясненията защо персонализираната медицина е важна и как тя може, каква е същността и как тя тук се прилага в България, за кои заболявания, за да може най-малкото пациентите да търсят правата си и съответно да могат да се възползват от всички позитиви на прилагането на този иновативен подход в медицинската грижа. Видео 3, следващите видеа всъщност са насочени към конкретни индикации, е свързано с персонализирана медицина в онкология,
Следващото 4 е свързано с прилагането на този подход при инфекциозни заболявания, при пациенти с СПИН, с хепатит С и с туберкулоза. Видео 5 е персонализирана медицина в ендокринологията, като визира конкретно пациентите с захарен диабет. И последното видео е посветено на персонализираната медицина в сърдечно-съдови заболявания. Като стъпките по изготвянето на видеата, така бих казала, че това беше най-ресурсоемкия, времеемък и в същото време пък най-интересен и предизвикателен аспект на проекта. Стъпките за всяко видео са от 1 до 8 изброени. Първо се прави проучване според тематичния план и конкретната тема, събира се информация, анализира се, така, придобива цялостен завършен логичен вид. След това се изготвя сценарий на база на събраната информация за видеото на български език. Прави се превод и редакция на сценария за видеото на украински език. Изготвя се дизайн и графично оформление на кадрите за видеото. Прави се аудиозапис на базата на изготвения сценарий. След това визуалната и аудиочастта придобиват своята цялост при изгладянето на видеото и съответно към всяко видео, това е много важно, се поставят субтитри на украински език, които изцяло превеждат съдържанието и това, което говори всеки експерт по различните области. И последната стъпка, разбира се, е популяризиране на съдържанието и публикуването на видеото в YouTube и на сайта на BAPE.net. Тук съвсем само за да придобиете така визуална представа, с първите кадри от всяко видео е изключително информативно, но пък в същото време, някои са и доста дълги, но пък в същото време така колегите се постараха да сложат маркери, за да може всеки, който има нужда да се ориентира откъде, какво и как да послуша, за да извлече нужната информация. Други 6 видеа вече са факт и са налични. Пак казвам, обща информация за здравните права, що е то персонализирана медицина и персонализирана медицина съответно в онкология, инфекциозни заболявания, ендокринология и захарен диабет и съответно сърдечно-съдови или кардиологични заболявания. Освен задължителните дейности, които бяха заложени в проектопредложението, в стремежа си наистина да популяризираме активностите и да информираме максимално таргетната аудитория, именно бежанците от Украйна, така направихме и допълнителни стъпки и усилия. Те започнаха с така наречената мини информационна кампания. Постарахме се екипа да идентифицира наистина организации, събра списък с контакти, които наистина са ангажирани с украинския въпрос в кавички. И всъщност бяха изпратени информация за проекта до структури и организации, ангажирани с предоставянето на помощ и съдействие за лица от Украйна, пребиваващи в България. Над 30 организации под всякаква форма, с мейлинг кампания, през социалните медии на страниците им. Се опитахме така да разпространим и предоставихме информация за проекта и за материалите, които са създадени в рамките на проекта. То това се случи още в началото на тази година. Забравих нещо много важно, посочения тук QR код. При сканирането му води до основните ресурси, до страницата на проекта, на сайта на BAPE.net, до YouTube канала, където са поместени всички видеа и съответно до горещата линия. Т.е. с едно сканиране може човек да отиде на различните места и да получи информация. След тази информационна кампания от нас се свързаха колеги и съмишленици от Държавната агенция за бежанците, госпожа Ирина Данева, която се занимава с комуникационната дейност и по нейна молба
координатора на проекта Теодора Георгиева изготви така един информационен плакат, банер, който беше предоставен на Държавната агенция за бежанците при Министерски съвет, защото и те казаха, че при тях постъпват най-различни питания, свързани с казуси в здравеопазването и здравни услуги, и така бяха идентифицирали проекта като възможен помощник да ориентират и те украинските бежанци в здравния сектор и здравната система. Този постер беше изпратен и е наличен онлайн и в самата агенция, чисто физически. И не на последно място, през месец май, част от екипа ни, аз, колегата Теодора, която е координатор и правен експерт, ангажиран по проекта, взехме участие в семинар на тема медицински права на граждани на Украйна с статут на временна закрила в България, като този вебинар беше организиран от Националната асоциация на доброволците в Република България. И освен ние и други колеги представиха различни казуси, различни възможни решения, свързани с здравеопазване и здравни услуги. Има запис от самия вебинар, линк е посочен тук. И съответно накратко информация или резюме за направените изводи и съответно за планираните стъпки, които да се предприемат за улесняване на достъпа до здравна грижа. Това, което на мен ми остана като отпечатък от това участие, като основен проблем за украинските бежанци, е достъпа до услугите на личен лекар. Всъщност тук си говорим за персонализирана медицина, за някакъв така висш пилотаж, ако мога така да се изразя, в съвременното здравеопазване, но се оказа, че преди всички стъпки да бъдат предприяти, както и за българите, е нужно насока и импулс от личния лекар, а всъщност наистина има проблем и в София, и в цялата страна за бежанците да достигнат до въпросното лице, и съответно се търсеха различни решения за преодоляване на тази бариера на тясното място в системата. Ползи и резултати. Проектът включва дейности в отговор на променената среда и възникналите предизвикателства вследствие от войната в Украйна. Това е ясно. Както видяхте, в рамките на проекта бяха създадени различни информационни материали, видеоклипове и гореща линия на украински език, които бяха задължителни, плюс отделно банери, участие в различни събития, инициативи и активности, насочени към бежанците и съдържащи детайли за възможностите, които предоставя здравната грижа в България, с цел така улесняване на пътя на украинските бежанци в здравната система. Основният стремеж на проекта беше да намали отрицателните ефекти от войната в Украйна и последиците от нея, като осигури за украинските бежанци в България навременна информация и консултации за възможностите за достъп до медицински услуги в България, като по този начин, разбира се, допринася за изпълнението на основното човешко право, нарушено в резултат на войната, именно достъпа до здравна грижа. Като тази цел, освен в рамките на проекта, БАП-МЕД следва и по принцип една от заложените именно да информира. Както казах и в началото, информацията е мощен инструмент и БАП-МЕД и проекта наистина при изпълнението на дейностите си се стремяха да допринесат за повишаване на информираността на украинските граждани за възможностите за диагностика и лечение в България и по-специфично в контекста на персонализираната медицина. Това по основния проект, старайки се така наистина направеното да придобие още по-голям мащаб и да достигне до все повече нуждаещи се бежанци от Украйна. Проектът беше допълнен с изпълнението на допълнителни комуникационни дейности, които ще ви опиша накратко в рамките на следващите няколко слайда.
но общата продължителност на тези допълнителни комуникационни дейности беше 2 проектни месеца и се случи буквално успоредно с останалите дейности в рамките на месец юли и на месец август. Също до ден днешен се финализираха заложените там задачи и активности. Финансирането конкретно за допълнителни комуникационни дейности е отново предоставено по линия на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство и фонд Активни граждани в България и е в размер на близо 4000 евро. И сега малко повече за това какви дейности включва тази част от проекта. Основната е работа с ключови и влиятелни лица за разпространение на съобщения, свързани с проекта, като беше заложено да бъдат проведени интервюта с 6 влиятелни лица, разделени в 3 основни групи. Група 1 – представители на медицинската или академична общност, група 2 – представител на украинските бежанци и група 3 – представители на доброволчески или неправителствени организации или пък институции и администрация, ангажирани с украинския въпрос, като както споменах вече, с това се цели допълнително повишаване на информираността на лицата от Украйна, живеещи в България, за достъпа и възможностите за здравна грижа. Кои лица се включиха в нашата инициатива, като тук казвам едно голямо благодаря на всеки го. В група 1 представителите на медицинската академична общност с писмено интервю по темата се включиха професор Алексей Савов, началник на Национална генетична лаборатория, професор доктор Радка Аргирова, лекар-вирусолог с многогодишен всеобхватен опит в областта на инфекциозните заболявания, която е част от клиничната лаборатория на Acibadem City Clinic Умбалта Куда, и доктор Янислав Илиев, лекар-онколог, който пък е специалист, работещ в отделението по медицинска онкология в Университетска болница Пълмед в Пловдив. Всички тези хора дадоха мнението си по въпроси, такива унифицирани, включени във въпросник, и интервютата им са публикувани на сайта на асоциацията, а част от тях и в някои от медиите, които бяха така любезни и отворени за партньорство по тази тема. Как идентифицирахме тези специалисти? Всъщност участието им е свързано до известна степен с темите на видеята и някакси продължение с това. Професор Аргирова е, както ви казах, специалист-вирусолог и има връзка пряка с инфекциозните заболявания. Доктор Илиев е онколог и съответно свързан с онкологията. Професор Савов, той пък има наистина опит, разработки и познания като цяло по темата персонализирана медицина и така дава интересни насоки за това какви услуги предлагат те и как украинците се ориентират и достъпват до грижи в майчин дом, в Национална генетична лаборатория. Група 2, представител на украинските бежанци. Тук участие с интервю взе лице от Украйна със статут на временна закрила, наша колега, партньор и бих казал приятел на проекта, Юлия Беркут, която е лице от Украйна със статут на временна закрила и също юрист, който е намерил послон и убежище временно на територията на България, разбира се, с надеждата съвсем скоро да може да се върне у дома. Тук съм извадила един доста силен цитат от представянето на Юлия преди самото интервю. Ето какво казва тя. Въз основа на моя опит ще кажа, че основното да продължиш е голямото желание и някаква цел. Възможно е да си намери работа и приятели. И затворих сърцето си от гняв с 1000 ключалки. Възможно е
и е необходимо да продължа да живея. Пак казвам, Юлия избира да го направи тук в България и от повече от година живее с дъщеря си в нашата страна и съответно беше един от експертите по проекта, които активно се включи, бидейки нейна лична кауза, да помогне на украинците, живеещи на територията на страната също. И интервютата по последната група, група 3, представители на доброволчески организации или на институции. Тук взеха участие Зорница Гечева, доброволец от Националната асоциация на доброволците в Република България и представител на Държавната агенция за бежанците при Министерски съвет. Както ви споменах, всички интервюта са качени на подстраницата на проекта Refugees, като освен, че са на български написани, ще има и украинска версия, качена също едно към едно, идентична с българската, за да може пък наистина да достигне до целевата аудитория и информацията, която е в тези интервюта, да е полезна за украинските бежанци. Ще видите, там има много линкове към полезни сайтове, към институции, агенции, ангажирани с проблемите на украинските граждани. И се надявам наистина да са от полза. Като в допълнение някои от интервютата, както споменах, са публикувани в някои партньорски наши медии, в Pulse.bg и Здраве.нет. Благодарности и към тях за съпричастността, изобщо за професионализма и светкавичния отклик да публикуват част от тези интервюта. Можете да ги намерите. Тук има линкове. Презентацията ще бъде качена на сайта на асоциацията, така че който се интересува допълнително, ще може да следвайки линковете да прочете интервютата и в медиите. И тук всъщност на този слайд са хората, стоящи зад всичко това описано до момента, като случило се. С голямо благодаря, казвам, на всеки, докоснал се до този проект и имащ пръст в случилото се до момента. Наистина се надявам и вярвам, че сме били полезни под една или друга форма. Тук са правния експерт, заедно с колеги, ангажиран по проекта, адвокат Миланова, Теодора Георгиева, която твори банер за Държавната агенция, координатор по проекта, колегите от NM Medical Consult, които така бяха ангажирани като външен изпълнител за създаването и обработката на видеята, пак казвам, много трудоемка задача. Юлия, която беше ангажирана с превода на сценарите и субтитрите. Така, много благодаря за участието и за активната и професионална подкрепа, като смятам, че да, постигнахме целите на проекта успешно и се надявам дори на един човек да сме били полезни. Така, това ще е за нас награда и вярвам, че в правилната посока сме действали. Повече информация за самия проект по темата може да намерите на страницата на подстраницата на проекта Refugees, налична на сайта на асоциацията. И също така, пак казвам, горещата линия за помощ, съдействие и консултации продължава да е активна онлайн. Ако някой има нужда от помощ, сме на среща и ще се радваме да съдействаме. Още веднъж благодаря за вниманието и времето. И сега, ако някой има въпроси, коментари, може да ги зададе и в чата или съответно с вдигане на ръка, за да дам думата. Разбира се, остава отворена опцията и за комуникация зад екран, т.е. не сега веднага, но така още веднъж
казвам, този проект беше предизвикателство и в същото време изключително интересен и наистина се надяваме да сме били полезни, тепърва да бъдем полезни с информацията, която е създадена в рамките на проекта. Още веднъж благодарности към вас за вниманието и за интереса, към целия екип, стоящ зад проекта, не само тези, които бяха на снимките, има още доста хора ангажирани с проекта. Благодарности и към тях за това и се надявам, всъщност, ако наистина срещнете някой, който има нужда от помощ, ние сме на среща, материалите по проекта също са налични и актуални. Може да го насочите към нас. И с това мисля да закрия днешното заключително събитие и така с пожелание на всички да сте здрави и с пожелание към нас да имаме възможност за изпълнение на още такива интересни проекти, които да са от полза и за нас самите, и съответно за тези, които имат нужда. Всичко добро и до нови срещи!